Шоколада обедини всичко. Заради него се случиха всичките неща. Да променя професионалната си сфера, да избера каузите, за които работим. Голям егоист се оказа шоколада. Освен егоист, шоколадът е един от сигурните гаранти за щастие. Научно доказано, серотонинът, който се съдържа в сладките какаови блокчета, повишава доброто настроение и засилва чувството на удоволствие. Ето защо вероятно не е изненада, че само за последната 2018 година шоколадът се е разгърнал в пазар за почти 900 милиона долара, а предвидената консумация в световен мащаб за 2019 година гони впечатляващите 8000 тона. Оказва се обаче, че шоколадът има силата не само да носи удоволствие на всички нас. Той може да вдъхновява, да променя житейски съдби, да вдъхва надежда и да сбъдва мечти. В днешния епизод с подкрепата на Алианс ще разчупим едно парче шоколад, за да открием, че в него е скрита магията на живота. Аз съм Рени, време за издирени истории. Като бях много малко, исках да бъда каскадьор, защото ми харесваха такива хора. Си казах, как ги правят тези неща. С едни приятелки се учихме да прескачаме огради и си казвах, леле, аз мога. После виждах други, че могат още по-добре. После исках да бъда учителка по математика и бях учителка по математика. Връзката с природата ми напомня колко крехки сме и колко зависими от много външни неща. Смяташ ли, че хората са склонни до толкова да се вглъбяват в ежедневието и в бита си? Че просто наистина да стигат до момента, в който имат нужда да се откъснат от света, който са свикнали да виждат ежедневно по цял ден. Аз смятам, че ако не се откъснем, може и да полудеем. А за какво си мислиш, когато идваш тук? Винаги ми се иска да погледна планината, небето, да усетя необятността и това колко съм мъничка. Разкажи ми как попадна в корпоративния свят. Работих с моя близка приятелка в частна фирма, търсихме да наемем нов офис. Четейки обявите за офиси, попаднах на обява за асистент в голяма корпорация. Имаше някакви условия, на които качели 1, 2, 3, ами че аз мога и 1, 2, 3. Имам документ за 1, 2, 3, подадах молба и отидах на интервю, след няколко месеца се обадиха, ела, второ, трето, четвърто интервю и ми предложиха работа. Какво беше първото ти впечатление от този свят? Малко страшно ми се стори. Връхлетя ли те изведнъж? Връхлетяме, да. Едно такова, тук някакви правила. Аз си мислих, че всичко става така интуитивно. Аз мога това, ти направи това, всеки си има роля, не ти трябва да правиш това, ти това. Ти си била ръководител на отдел човешки ресурси. Винаги съм се увличала по цифрите, те са ми говорили едно и друго. Исках да продавам, да получавам бонуси. Какво научи за хората от тази сфера, в която си се занимавала? Аз непрекъснато продължавам да уча, продължавам да се учудвам. Доказваше ми се непрекъснато, че хората имат безкрайен потенциал. И когато им се даде малък шанс на тези, които искат да направят нещо, да дадат, да научат, те нещата се разкриват. Когато човек е любопитен, мисля, че е най-ценният. Помниш ли момента, в който осъзна, че си готова да се разделиш с този свят? Да направиш следващата крачка и да предприемеш нещо, което е твое, което е по-лично? Не знам дали аз въобще съм се разделила. Правя същите неща. Аз отново назначавам хора, работя с хора. Преди имах работно време, сега нямам работно време. Събота, неделя, нощем. Излиза, че изискват повече усилия. Често четем истории за някой, да, напуснал корпоративния свят. Ето тук сега ще се занимаваме с една сладкарничка или ще бъркаме шоколад или ще правиме салфетки, декупаж, всичко е много хубаво. Да, ма не е така. Усилият са много повече. Дори ангажимента на много приятели, на цялото семейство, когато има нужда нещо да се свърши, аз съм отговорна. Заплатите за да се платят, няма да чакаме, нали? Години наред Станимира преследва мечтите си по високите етажи на големите корпорации и се учи, че всичко е възможно, когато човек е любопитен. Разбира добре принципът бизнесът си е бизнес, но знае и, че всеки има талант, който само трябва да бъде окуражен, за да се разгърне. А самата тя е живо доказателство за това, след като случайен тласък от съдбата с малко шоколадови намерения променя живота и завинаги. Купувам и мъжа ми ваучер за рождения ден да ходя да дегустирам шоколад. Обаждам се аз да си резервирам билет. Какво трябва да направя? Татък ми казват, да, всичко е наред, предете ни само дипломата си. Плащам аз диплома по математика. Не, дипломата. Диплома човешки ресурси. Коуч, ментор. Казвам,
каква диплома? Ама това е професионален курс. Нещо, не сте ли баничар, сладкар, хлебар? Какво сте? Казвам ми, нито едно от другото. Еми тогава, довиждане. Ма каква дегустация? Мъжо, какво си направил? Любопитност и упорито си казах, ама аз искам да отида да ги усетя тези вкусове. Започнах да уча цяла година, бъркам шоколад, пиша домашни, приказка. Това е много интересен случай. Едва ли съм единствения, но наистина е като приказка. И така, отивайки до Белгия, наистина се влюбих не само в шоколада като продукт, но в безкрайните комбинации и начини, по който той може да бъде представен и да е много вкусен. Смяташ ли, че има нещо, което да не може да се направи с шоколад? Аз смятам, че всичко може да се направи. Наскоро от някой ме почерпи с... А шоколад с бекон на мен не ми хареса, но след като се продава, сигурно има хора, на които им харесват. Шоколадът, оказва се, е добра компания не само за разнообразните продукти, с които може да се комбинира. Станимира открива, че сладкото изкушение е отличен съмишленик и в благотворителните маратони, в които тя често взима участие със семейството си. А връзката между шоколадовите бомбони и социалната ангажираност остава трайно залегнала в модела и на работа. Като се учих вкъщи да правя шоколад, кучетата, бездомните изядаха доста шоколад, защото нещо ставаше, но със сигурност мирише толкова хубаво из целия квартал. Идваха деца, родителите ги търсят къде са и те, ми там в шоколадовата къща, шоколадовата къща, така дойде името. И за да бъде наистина това, което се случва в къщата, тя се нарече шоколадовата къща. Можете да пуснеш машината, имаш старт, виждаш, върти, старт тече. Говори на машината, моля те, снимаме филм. Не ме излагай. Много е важно да покажем този шоколад. Дано да стане. А! Слава Бог! Тръгна! Шоколада е просто едно средство. Днеска е шоколад, утре може да е нещо друго. Аз се надявам дълго време да е шоколад, защото голям егоист се оказа шоколада. Заради него се случиха всичките неща. Да променя професионалната си сфера, да избера каузите, за които работим. Шоколада обедини всичко. А имало ли е случай, особено в началото, в които си казала Станимира, не, връщай се в офиса, не е това, стига си се занимавала? И сега има моменти, в които се случва. Си казвам, не мога повече. Какво те мотивира най-много в тези моменти? Много неща. И хората, с които работим, ме мотивират. 80% от нашите служители са хора, които ние сме свикнали да ги наричаме уязвими групи или хора. Това са хора с някакви затруднения, които имат някакъв дефицит, който обаче е само един плюс в нашата работа. Имаме момиче с интелектуално затруднение. Работата ѝ е да чисти и да подрежда. Ами тя така го прави, че никой друг от нас, аз никога не съм успяла така да го направя. Всичко блести и свети. Тя е перфекционист. Незрящата ни колежка Ралица рисува бомбони, които никога не сме успявали. Един ден, в най-натоварения период, в Коледа имаме голяма поръчка за много коледни елхички. Нещо като тези сърца, които в момента правим за Свети Валентин, тогава бяха, да, като ето тези елхички и звездички, но шоколадови. И аз не давам никой да ги пипа, защото са много финни, да не би някой да ги изпусне и да се счупят. Вада аз от хладилника една тавичка и не знам какво се случва и изпускам. Всичко пада на земята и всички елхички са счупени. Гледат ме тука колегите, само като виждат моето лице, се стряскат, нали? И обаче какво сега, не може шефката да се скара на тях. Аз ги изпуснах, всичко се счупи. 5 часа вечерта. Поръчката е за следващия ден. Те вместо да си смеят, нещо да са, ако те сбъркат им се карам, казват спокойно, чакай да видим колко са. 8 по 5, 40 елхички. Ей сега ще ги опаткаме, ще ги направим, не се тревожи. Мен сълзите ми капат така върху елхичките. Не за това, че съм ги счупила, за това, защото си... За реакцията, която си получила. Ако бяха те, сигурно ще да ги оскубя. Искаш ли да извадиш ти един молд? Винаги. Добре, ето Рали ще ти покажа. Аз ще пробвам да го гъна. Добре. Ти обаче следи само моите ръце. Слагам отгоре това фолио. Така. Искаш и... Обръщаме. Да, и го обръщаш, само се държиш. И би трябвало повечето да се излезе. А? Те наистина само една остана? Да. Чукай. А, така. Да. Готов. Ела да видиш тези как са се получили с тези. Страхотно. Ако си мислите, че аз съм журналист, жестоко се лъжете. Аз съм майстор шоколатиер. Правим голяма грешка, когато по дефолт казваме, че тези хора не са равноправни на
пазара на труда или просто ние ги игнорираме. Те работят, като изпълняват съвестно своя труд и получават справедливо възнаграждение за това, което са направили. Аз смятам, че не само хората със собствен бизнес. Всеки предприемач, всяка бизнес организация трябва да разбере, че това не е риск. Работата с тези хора не е рискова. Риск е всяка дейност, всеки като нас, като аз, която счупих коледните ухички. И точно това искам да покажа с нашата работа, с нашия продукт и с нашата услуга, че в доставката на тази услуга, в направата на този продукт, участват хора с различни затруднения или дефицити, но нещото, което накрая се получава от съвместните усилия е вау! Изисква много повече усилия, така е. Има нужда от наставничество, от менторство, от специална въвеждаща програма, но нали искаме да бъдем иновативни и различни. Вълнуваш ли се, когато забелязваш как хората, с които работиш, израстват като личности, стават по-смели? Щастлива съм, радвам се, аз преоткривам тези неща, учудваме безкрайността на силата на човешкия дух и неограничените възможности, които могат да се получат. И още повече, от хора, на които им е казвано ти не можеш или те са разтяли с убеждението аз не мога. Понякога те имат страх, че нещо не им е казано, те не знаят как да го направят. В един момент обаче го правят по-добре от всички нас. Извинявай, ама случва ли се понякога да направиш така? Всеки ден ми се случва да искам да го направя. Осъзнаваш ли, че до известна степен в съзнанието на тези хора това е едно място, което осмисля целия свят? Рени, дано да е така. Не искам да осъзнавам. Искам това и да е смисъла. Да се случват точно тези неща, които са нужни за хората, които работят тук. Тези сега са тук, утре нека да отидат на по-голямо място, в по-голям екип, на където могат да надградят, ще дойдат други. Искам да нямаме ограничение. Виж, Рали, какво прави. Да, Рали, да, вече ни трябват шлюпки за трюфели. Прекрасно. Ето и тези. Извинявай, твоите стават много хубави. Това е магията на шоколада. Можеш да го разтопиш, да го разчупиш и дори да му сложиш бекон, а той ще ти отвърне с усмивка. Ще те превърне в художник, дори да не виждаш платното. Ще те вдъхнови, ще повярва в теб и ще ти помогне да сбъднеш мечтите си. А когато попадне в ръцете ти, ще си признае, че крие магията на живота.